О, милионерите, какво става? Чекай да видим, че нещо стабилизацията не е добре днес. Охо, фрапенце, здрасти, Сладурче. Айде. Да ви видя, за малко съм се включила. Привет, здрасти, Сладуранка. Да ви видя и тук ни ранички да ви покажа. Айде, разсърдиха бебето отвънка. Какво става, бе? Слагаме захар и да ви видим за 5 минутки. Да ви преброя милионерското преброяване и да лягаме. И си ходим. Раница, която може да става и на дамска чанта. Да, имаме такива много хубави. Сега ще покажа. Само, оп. Че нещо, бюрото ми е така. Добре, че сте извън бюрото, не виждате за какво става ми въпрос. Сега ще покажем много хубави такива чанти раници. Тази е много сладка, защото е много мекичка. Той има няколко варианта. Ние тук сме на капучино с захарче, бе, муци. Обикновено захарче. Твой верен фен на 5 години. Благодаря ти, Сладуранка. Поздрави от мене. Здравей, Мило, как си? Тук съм, добре съм, как да съм. На лайфа с милионерите съм, малко ме е духнал вятъра в главата, но това няма да го гледаме. Раничка за университет. О, да. Има много хубави. Ето е тази. Виж сега. Тя е с регулиране на дръжката и е малко такава асиметрична. Има два ципа от двете страни и всъщност като решиш да я правиш на раничка, просто ги издърпваш и така. Само че не знам дали точно ще стане ясно, защото всъщност може ли да не е кожа? Колко пари даваш за не е кожа? То това не е естествена кожа, бе, муци. Това е еко кожа, ама добре, айде. Чакай да видим хората там. Ето тази Сладуранка. Валентина, какво? Са тия телефонни номера в нашия лайф, бе? Бе, модератора ще го ядосате и ще ви блокира всички с тия телефонни номера. Това тук да не е едно. Звъни сега в лайфа. Ще го блокираме, щом звъни в лайфа. Ето е. Тази не е кожена. Ето кожа, такава като текстил седи. Не мога да ви я покажа, виж. Като текстилна. Здрасти, муци. С ресни. С ресни няма Сладуранка. Ето е. Не правиш на... Чак само да разместа малко тук, че направо не мога да ви се завърта. Нещо, аз ли съм напълняла? Мястото ли от се заело просто? Какво се случва тук в нашия лайф? Не мога да разбера, че ще ги поднеса на обратно. Е така. Който е за оранжев куфър, да идва да купува оранжев куфър, че то вече няма место при мен. Че ние ще ги завъртим на обратно. Тази става на раничка. Има и една черна, много е сладка и тя. Сега ще ви покажа, нея става също на раничка. Тук вече се виждаме по-добре.
Валентина. Модератор, че я блокирай Валентина, да то ще се обади целият свят на нея. Ще прегрее телефончето. Има ли в друг цвят? Ами тази... Тази е 65. Има я в сини. В сини има и има една подобна черна. Но тя е много мекичка като чанта. И си я тръпкаш като раничка и като чанта. Виж какво е хубава. Що бе, Муци, този цвят е много модерен. Имам и чадър. Искаш да ти продам и един чадър и знаеш колко ще ти е готин. Чакай. Чакай, сега ще покажа за какво стане въпрос, Муци. Мъжът ти ще каже, айде нова чанта, нов чадър. Ама ти ще кажеш, ами аз нямам обувки в този цвят. И виж как постепенно нещата ще си дойдат на място и колегите с обувките и те ще проимат работа, Муци. Какво, Валентина? Ето, виж са. Го е са. Като няма с какво да го носиш с чадър, не може ли? Кой казва, че чантата трябва да е с дрехата? Муци. Какво ще кажеш, мило? Е такава една сделка да направим с тебе. Къде отиде мацката с чампораница? Така че, Муци, гледай са. Нова чанта, нов късмет. Бизнесът работи, а мъжът няма да се чуди какво да ти купи. Направо му казваш едни боти в зелено и си готов, Муци. И така, и него ще го ориентираш бързо. Сега има нещо друго, че като си вземеш черна чанта, той ще каже, мило, ти си имаш черна бота, имаш си черно яки, имаш си черен чадър и сделките приключват само до чантата. Имаш си дизайнерски чанти, истински. Мило, мога да ти съшия нещо тук между редовете. Колко пари даваш? Всичко е въпрос на финансова изгода. Ако ме устройва цената, няма да си лягам. Днес ще сгъна нещо тук. Ще направя, ще измисля, моля ти се. Откъде е якито? 1000-6000. На всички в лайфа приключваме лайфа, че ще ми се наложи да скроя нещо до утре. Да, беше ми приятно. Да. Може ли да покажеш бяла чанта? Тая е много хубава, защото е текстилна и е с много хубави ципчета. Налага се да шия за 6000 лева. Сделка ще правим тук с едно милионерче. Те милионерите, извънредно трябва да работиш с милионерите. Не има лесно. Не има лесно на тия. Първо има много джобчета тази. Виж каква е хубава. Има и странични. Това лично аз съм ги зашила. Даже съм се обола тук на единия пръст, ама няма ви го показвам. Има и средна преграда. А пък като решиш да си направиш на раница, ето я и си тропкаш с нея. Така е. Само че ако си купиш черна, аз ти казвам, ще се прецакаш, мъжът ти ще каже, мило, имаш си бутуши, можеш да тропкаш без бутуши тази чанта. Така, сладури. Ето че тази е много хубава. А тази е супер сладка, защото пак е с тия цветове. Какво нямаш толкова багаж? Малко портмоне с 2 джоба. За какво сте тия 2 джоба, бе, мило? Ще пъкнеш в един, ще забравиш какво си сложил вътре. Ще ти дам с един вътре, или имаш, или нямаш. Средно положение няма. Лилава малка. Не, няма лилава малка. Ето и тази е много хубава. Защото е с много хубави джобчета и има и отстрани. Съответно и се регулира дръжката. Значи това е лилаво, това е сиво, а това е тъмно синьо.
Цена, те са около 65-69, така скъпа ценичка муцка. И пак става и на раничка, ето. Е така я слагам на мене гордо да я видите на големина. Дърпаш дръжките на страни, съм че трябва да си извади от хартията и ето я на гръба. И си я тропкаш и на раничка. Добре, малко зелено портмоне имаш ли? Зависи от сделката. Ако нямаш, ще пребояди съм нещо сега. Дай да видим колко пари даваш. Това е по-важното нещо. Ето и тази носа. Зелена чанта, що не си вземеш, бе, Муци? За какво ти е това портмоне? Ето го. Ето виж. Тюркуазено зелено. Да, защото ставам по-стройна. Аз съм си включила тук всичките такива филтъри. Ама като сложа раницата на гърба, Муци, и някак си става много стройна. Няма 1,80 м ставам. Тая също е много готина. Също е много хубаво. Майката розова чанта. Сега майката. Къде ще ходиш тази розова, бе, Муци? На банкет ли си? Къде? Ще да ви покажа едно малко портмоне, че това си щупи пръстчетата тук да натиска милото. Ето вижте, студурче. Ето толкова малко може ли да е? Такова малко може ли да е? Сега тук има джоб. И тук има цип. И в средата има за карти. Не е лошо. Има и други цветове. Благодаря ти за розичката, Сладурче. Благодаря ти, че ме последва, Сладуранче. Чакай да показвам и други портфели. Има и такива, и коралово има много хубаво. Това е много симпатично също. Това може да се го сложите в малка чантичка. Ето. И е с хубави карти. Така. Това мисля, че го има снимано в онлайн магазина. Влезте ги разгледайте и там на снимчица да ги видите. Има и едно такова червено. Чакай да видя това, да не искаш такова зелено. Ти зелено ли искаш? То къде отиде? Какво? Благодаря ти, че ме последва, Содоранка. Ето е. Колко малко да е портмонето? То къде отиде това с портмонето? Нема го. Благодаря ти, че ме последва. Малки ранички има, да. Благодаря ти, че ме последва, Содоранка. Чакай, какво трябваше да показвам? Чакай, че на някое нещо обещах да показвам, обаче не знам на какво. 0359, къде ти е телефонния номер, бе? Ти си забравил телефонния номер, си напишеш, бе, Муци. Тук да не е радио Веселина, да си правиме поздрави, бе, Муци, бе. Звъни на радио Веселина и те трябва да бачкат, бе, мило. Как си, Муци? Тук те си мислят, аз искам да им продам някоя чанта, те си мислят, че са се обадили на радио Веселина. Пия си капучиното и... Розова чанта. Да, розовата трябваше. Какво да ти покажа? Я да те видя, бе, фейкче. Я да го видя това фейкчето. Покажи си. Бе, те да не те изпръскал легена, бе, какво ти стана? Имаш ли чанта за 53 години? За 53 години или за 53 хиляди? Не разбирам какво си написал, бе, Муци, бе.
Само Иван да омагьосаш. О, чакай да го видим той Иван, къде ще да дойде любовчията. Иван любовчията вчера ми обеща на лайфа, че ще дойде да купи на неговата възлюбена не 2, не 3, ми 5 чанти. Дали е дошъл? Айде да познаете в лайфа. Добър вечер, сладурче. Благодаря ти за розичката, Мил. Купих си една чанта миналата година. Муци, айде да дойдеш да си купиш и тая година. Тя тая година, 2023, тя свърши, бе, Мил. Айде да се запишеш и тая. От миналото до тая година, Муци, една година, къде тропкаш? Ела. Искаш малка жълта? Не, няма жълта. Какво? Иван в лайфа те да го знам. Ще да дойде да тропка тук сделки да правим. Бе, му викам, ти си такъв несериозник. И край, това беше сделката с Иван. Така и не направихме сделка. Чакай да видя тук някой искаше някаква розова чанта. С тия розови чанти ще ги забрана в лайфа тия розови чанти. Не, марки няма. Какво? Ето е тази. Такава ли е и розова искаш? На какво е цената на розовата? Ами на етикета е написан, бе, Мило. Сега как да ти кажа? На какво е? Ти в неделя не почиваш ли? Муци, аз не съм милионерка. Те само милионерите почиват в неделя, бе, Мило. Сега кой как се уреди? Ти почивка ли си? Аз се напиши, бе, милиардерче. Айде, едно милиардерче се включи тук в нашото лайфче. Почива и в неделя. Какво? Средно голяма чанта. Лилава. Има, да. Има една много готина. Сега ще ти покажа. Знаеш каква е хубава? Ей, тая Мило, естествена кожа. Задъра, Мило. Не, искаш кожена. Мило, какво правиш, бе? Пия капучино. Тук едно милиардерче се включи, почива всяка неделя. Го сега ще чакаме да се напише в лайфа. Тъмно-зелена малка има. Искаш да от кожа ли тази? Това е естествена кожа, ако искаш. Има малка зелена. Тази. Ама зависи колко малка и зависи колко зелена. В колко си лягаш? В 6 часа съм в леглото. Да. Горе-долу в 6 часа. Муци, вие сте милиардери, сега какво да ви правя? Дай да развържам някоя банкова сметка да броите от понеделник по-малко пачки. Ето е тая с много хубави прегради. Сутринта. Мило, помниш ли ме? Мило, откъде те помна сега? Такъв цвят, добре ли е зелената? Тя е такава гордо средничка. За 60 лева ми те са гордо по 60. Нещо без златни неща по нея. Ти платина ли искаш, бре? Това милионерчето от Дубай иска платина по чантата. Сега ще ти издадеме, Мил. Само сделка да има с тебе, айде. Хванахме се на хорото, ще го играеме. Малка черна чанта. Има малка черна чанти, да. Сладуранка е тая. Какво ще кажеш за тая, бе, Муци? Чекай да прибера етикета, за да
за да подготвим сделката малко по-сериозно. Тук тия двуцифрени сумички не са интересни. Ето я. Такава може ли да е? И това е такава аксесуара и това е дръжка. Перфектно. Солунска 7 съм, Содоранка. Идвай. Тук съм. Виж сега, имам и портмоне в този цвят. Мога да направим някаква по-крупна сделка. Виж сега. Нали, гаджето така и така ще се разсипачки. Значи едно портмоне. Айде един чадър 3 за щастие. Искаш ли? Ето го, Мил. И виж, то тък му ще стане в това. Виж какво. Муци, здрасти, Муцунка. Къде се намира магазина? София Солунска 7. Това е супер. Ми знам. Солунска 7 съм. Хич няма какво. На Google там напиши Солунска 7 и си тука. Който е за подарък да се ориентира бързо. Коя е най-скъпата? Ого! Стават много скъпи за това. Имам и раничка много хубава и тя е много сладка, зелено. Охо, ще дойда. Че ти трябва чанта. Айде, има и хубава раничка, виж. В зелено мучунка. Да. Сега, ако искаш, мога и с шал да ти направя комбинация. А имате ли маркови? Не. Не. Непромокаеми раници. Ти с подводницата ли си, бре? Ало, господин милиардера. Ти с подводницата ли си? Да слизаш долу по стълбите, да не ти се намокри пачката. Се си по лукса, бе, муци, бе. Ще дойда, добре. Ето ти чанта за училище, е тая. Содранка е тая чанта, е много хубава за училище, защото е с ортопедичен гръб. Тук мило, само да ти подскажа, че има един джоб. София Солунска 7. Да, усетихте. Хич не ми се смей. Камон. Солунска 7, с пачките напред, сега ще измислиме нещо. Така. Тук мути колко. Солунска 7 съм. Благодаря ти за розичката, Сладурче. Значи тук всички девойки, които ходят на училище, този джоб не е за пищови по математика. Айде да се разбереме. Сядаш и си четеш математиката как си трябва. Ето. Малка кифнеска чанта. Абе, мило муци, кифличке. Ето това е, такива термоджобчета са тези. Тези специално ги има и в YouTube, сме ги снимали като серия. Това също е един много хубав гумиран джоб. По принцип тази раница става и за училище, и за лаптоп става. И съответно става и за Уизър, и за Ryanair, за ръчните багажи. 40, 30, 20, много удобно. Ето. Колко пари е? 58 на тя. Много е сладка. А сега ще ви покажа една версия на тази раница. Всички да тръпкат на екранчето, защото чанта за спасение става на въпрос. Значи, гледай се. Имам такова предложение готино. Имате ли чанта за сватба? Охо, господице, булката. Къде ще е сватбата? И има ли покана за мене в тази сватба? Мило... Много добра. Какво? Симона, какво? Може ли малка бяла дамска чанта? Бе, какви са, бе? Ало, сватбарките! Какво ме налазихте? Сега ще пребоядисвам нещо. Точно сега в момента нямам бяло. Ето я муци тая раничка. Така. Тая раничка, като ти писне да ходиш на училище, слагаш си парата и телефончето. Слагаш си раничката, взимаш куфара, мило,
и си в Дубай. Ей го е. Комплектът. Който иска само с 7 да дойде да пази такива, дето си знаят материала и няма нужда да седат в училище. Имаше чанта за бебе. Има, да. Има. Ще припаднеш. Моля ти се, не припаде. И другото, което е сладури, понеже в Дубай много пече слънце. Много е важно в Дубай да ходиш с чадър. Ето. 4 колелца има, код за заключване, тропкаш си и хижен ти пука. А чадърите са ни супер. Това от тия бурите, пясъчните бури, няма проблем. Ще стиска. Цъкайте, неделя е безплатна. Благодаря ти, драго. Така, сладури, Сомск 7 съм. Комплектите са само за милионери. Да идват милионерите. Утре си на Сомска. Айде, бомбонка. Ела да ги разгледаш, има много хубави идейки. Така, след това... чакай, че си развалих прическата от Милано ми е прическата. Какво не знаеш? Чакай. Четеш ми мислите, защото да си купа неща за Дубай. Муци, аз милионерите през екранчето ги надушвам, моля ти се. Ти не си мисли, че не съм те прочела само, като си ми писала буквичката и си готова за сделката, Муци. Аз веднага видях, че си за Дубай. Ко се смееш, бе, Мариане? Я да видим ко се смееш ти. Чантата за бебето, сега ще... Билионерите. Билионерите са в нашото лайфче. Пием капучино и се забавляваме, щракотясваме сметките на милионерите. Сладранка, такава раничка има много хубави цветове. Какъв ти е маникюра? Максата с бебето, какъв цвет ти е маникюра, мил? Я дай да видим. Муцунка, мацката с бебето. Къде се губиш, бе? Муци, тук съм. Розов. Тук сме. Чакай да ощрепотясаме мацката с розовия маникюр. Така. Мацуранка. Тая мил. Виж кога е. Пиеш ракия и ядеш суджук. Янче, какво стана, бе? Какъв е толкова пон, къде те е налазил утре? Не си ли надаскал? Янче, моля ти се, какви ще ги пишеш на госпожата? 55 лева е. С много хубави през рамки. И това са тези, с които могат да се закачат било на куфър, било на дръжката на количката. Съответно, тук има за айфончето, Муци. 55-та. Сладранка тук има за айфона. Така. За да можеш по-лесно, като ти се наложи да звънеш на таткото, просто само правиш дрън. Ало, мило, идвай. Така. Тук, Муци, имаш такива термоджобчета, които са 3 бройки. По принцип тези ги има снимани в онлайн магазина, може и там да ги разгледаш. Така. Тук съответно горе-долу събира една пачка. Значи таткото преди да излезе на работа остава пачката, ти я пъкаш тук в бързото джобче, затваряш нещата и всичко е токи жици. И чакай да ти покажа. Онлайн магазина е по същия начин като в TikTok. justsback.com. Може да влезнете да ги видите тук в това. Сега, тук има и такава... Това се води като подложка. Много е хубава. Съответно има и цветове. Може да пишеме в Instagram или в Facebook и да ви изпратят цветовете. Ти си на 46, Муци. Муци, много си младолика, бе. Благодаря за розичката. Аз помислих, че ще ходиш на даскал. Браво, мило. Значи готова си за дискотеката. Мога да идеш да тропнеш една дискотека. Сега както си на градус, мило. Йоана, само за пари мислиш. Бе, Муци, тук в милионерите бизнесът трябва да се върти и парите да не му хлясват, бе, мило. Аз не знам кой за какво мисли.
Ти за гаджета ли мислиш, бе, любовчийката? Благодаря ти за розичката, мил. От него. Че как? Мисли за теста по български утре, че да те видя на другия лайф колко ще изкараш. Любовчийка такава. Само любовта ти е в главата. Колко ти е дълъг маникюра? Супер си. Благодаря ти, Содранка. Господица любовчийката, колко ти е дълъг маникюра? Та не съм ти госпожа по-английски, да видиш. Строй се, преброй се. Имат много хубави джобчета, не знам дали ги виждате тук на лайфчето обаче. И съответно е супер лека. Това, което е хубаво на модела е... Благодаря ти за розичката, бомбонче. Ето така. Свежа съм, прическата ми от Дубай. Боже, от Милано. Ето и аз мисля за Дубай. Ние с тая другата мацуранка ще ходим на Дубай, то се е видяло. Това, което е хубаво на модела, че може да се отваря така широко. Така че Содранка може да си пишеме. Мъжка, мъжа плати за Дубай. Браво, бе, муци. Сега ще дам един куфър. Браво. Браво на мъжа ти. Такива мъже харесвам, стабилни. Плаща и не го мисли. Мацуранка, виж са, ако искаш, мога да ти предложа и в този цвят. Муци, здрасти, Мацуранка. Много хубави чанти. Благодаря ти, бомбонче. Може си тропкаш и с чадърче, сега то, виж, идва дъждовния сезон. Примерно, маникюристката ти без диска, вместо розов маникюр, цикламен. Нема, спокойно, дишай. Ще оправим положението с раницата. И си имаш мило и готино чадърче. Кво пък? Супер е! Сонск 7 съм. Айде, чакам ви. Така че, муци, каквото и да сгреши твоята маникюристка, не го мислиш, ще го измислиме на живо, има цветове. Много си готина. Благодаря ти, Сладурче. Мило, здравей, здрасти, Сладланче. Така, казвам един купър на маската за Дубай. И който иска да идва на Сонск 7, който иска в онлайн магазина. Имаме Facebook, Instagram, може да влезете да ги разгледате. Зорито търси си чанта. Муци, идва и Сонск 7. Има много чанти при нас. Много си готина. Благодаря ти, Содорче. Малки чанти с дълги дръжки имаме, да, имаме много такива чанти. Така, за милионерчето за Дубай трябваше. Приятно ми беше. Чао за сега. Чао, Мариане. Чао, Содорче. Къде се намираш? София, Солунск 7, пием капучино. Сега ще ви изгъста след малко, защото нямам повече време. Значи идваш, айде, чакам те на живо. Влези, разгледай и в Facebook, и в Instagram има много готини неща. Като на живо са повече, но аз мога да успявам да покажа тук там е нещо. Колко ще ми е сметката за куфър и раница за Дубай? Мъжът ти да сяда да брои. Нема се притесняш. Ще спре, ще такова. Той бързо ще ги преброи. Той брои на едро 1000, 2000, 3000. Ето му си една раничка. Доколко че съм. Сега след малко приключваме. Какво? Така. Мацуранка, тук е хубаво да имаш телефончето да ти е тук, защото ако ти звънне мъжа, знаеш как е. Капризни са в днешно време мъжете. И го е куфърчето мило. Какво искаш са? Перфектен е, да? Ето. Раничка. Чантичка. И куфърче. Какво? Любимият ти цвят. Готови сме. Значи, виж сега. Мъжът ти направо да сгъва една банкова сметка и да идва на Солунска. И ти не го мислиш сега. Само посочваш. 1, 2, 3. Имаш ли клиенти? Тук мисля да забърша неко милионер. И тук с едно от Дубай ще правим сделка. Виж как се отваря хубаво тая. И така че мило да сяда да брои. Спира Бентлито е тук пред магазина. Солунск 7 съм София. Направо пакетаж му ги права.
Правим бартер, той ми дава пачките и ключовете от Бентлито, аз му давам пакетажите и всичко е... И те пускам за Дубай, Мил. Знаеш какво ще е приятно. Содори, беше ми много забавно с вас. И утре и други ден работиме с Содранка. Муци, супер си. Благодаря ти, Содорче. Чао! Готина вечер. Кой да ми отна? Не, модератора, ако сте ядосали, той не прощава на никой. Така. Чао! Бъдете позитивни, усмихнати. Чакам ви във Facebook и в Instagram. Последвайте ни профилите. Ето като влезнете. Just Says Back има YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Чао! Супер си! Благодаря ти, Содранка. Ще ви чакам на живо. Имам много хубави идеи. Мога да ви изпратя снимчици на нещица. Обичам ви. Покажи чанта в розово. Ами нали показах, Содранка? Айде утре. Чакам те утре на утрешния лайф. Последвайте ни профилите, за да влизаме и да се забавляваме. Чао, Мило. Чао, Мацуранка. Чао. Да, във Facebook ще се пишеме налично. Там колегите ще се свържат с вас и ще си пишем. До утре. Айде. Чао, чао. Хубава вечер на всички. Чао.